Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес в понеделник. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. На авансцената отново излиза коронавирусът. Френската футболна звезда Зинедин Зидан и други големи френски спортисти и общественици подписаха отворено писмо, разбира се, с което настояват да бъдат отворени спортните зали и фитнесите. Във Франция постепенно нараства процента на заразените, увеличават се болните от COVID-19 в спешните отделения. Затова властите постепенно затварят местата за събиране на много хора. Първи в списъка са баровете и спортните зали. Властта е притеснена от уязвимостта на здравната система, където, например, забележете, 40% от медицинските сестри са в бърнаут или напускат системата. За всичко това ще говоря пряко от Париж с Любомир Роглев. Добър вечер и благодаря, че сте с нас. Още повече тази сутрин министър-председателя Кастекс говори по националното радио и каза, че Франция е в навечерието на втора вълна, но няма да има повсеместна карантина. В сряда ще говори с Саркози. В България Централната избирателна комисия ще има проблем не само с машинното гласуване, защото Върховният съд подкрепи групата за натиск в недоволството и от това, че ЦИК се опитва да направи така, че и електронното гласуване да бъде отхвърлено някъде в светлото бъдеще, например 2024 година, и всъщност да не бъде въведено. Българите имат голям проблем. Властта от години, ГЕРБ в последните 10, си играе постоянно с правилата и организацията на изборите и в крайна сметка резултатите са под сянката на съмнение за откраднато манипулирано гласуване. Може ли обаче този път гневът, събран от протестите и изобщо от невидимото недоволство, да промени правилата на играта, господин Славов? Още повече Върховният съд ви подкрепи. Всичко изглежда, че ще бъде много трудно. Тази седмица, т.е. миналата, беше преодоляно ветото върху последните изменения в изборния кодекс, т.е. може да се каже, че правилата вече са гласувани окончателно, така че ми се струва, че може би тези дела, които ние останахме да водим срещу Централната избирателна комисия за машинното гласуване и за дистанционното електронно гласуване, единствено при евентуален успех по тях, нещо би могло да бъдат принудени да променят. Добре, ще обясните подробно, защото за какво ли се протестира, след като на края на този процес изборите ще бъдат с големи съмнения. Мой гост е бившият депутат в 43-тото Народно събрание Петър Славов, който знаете с Мартин Димитров и с Методи Андреев са в така наречената група за натиск. А иначе присъствието на националистите в властта, на които Борисов разчита, за да спечели още няколко седмици или месеци, това присъствие става все по-вредно за България, защото популистските заигравки с избирателите на тема казарма или еднополови бракове може тези заигравки да предизвикват снисходителни усмивки. Но нещата загрубяват, защото създаването на проблеми с Македония или последната приумица, писмеността на Кирил и Методи да бъде наричана не славянска, а българска, тази приумица вече говори не само за дълбоки комплекси, но и нанася щети. Професор Тотоманова, какви точно? Ние сме на път с тази приумица, както я нарекохте, да се откажем от най-важния си принос в развитието на европейската християнска цивилизация. И без да знаем защо. Знаем защо, както вие казахте. Ситуацията е предизборна. Моя гостенка е професор Анна-Мария Тотоманова, бивш заместник министърка на образованието, но по-важното е, че тя знае повече от Каракачанов и Джамбаски взети на куп, защото е професор по история на български език в катедрата Кирило-методиевистика в факултета по славянски филологии на Софийския университет Свети Климент Охридски. Катедрата днес навършва 40 години. Като говорим за COVID в Франция, да отбележа, че Тръмп вече е обявен за незаразен от лекаря на Белия дом и американският президент с нетърпение се връща в предизборната кампания, като новият му лозунг е «Победих китайският вирус». Дали е така, няма особено значение в битката за гласове, след като Байдън го изпреварва в проучванията. Винаги истината, цялостната картина и подтекст нямат особено значение за популистите. Те работят с прости послания, които и да не са верни, звучат добре. И това важи и за Борис Джонсон, за Тръмп, разбира се, и за Орбан, и за Бойко Борисов. Истината, обикновено госпожице Спирова, излиза наяве в един момент, но проблемите остават и се заплащат, както, например, вие добре знаете за Брекзит.
Това е така. Популистите взимат властта от народа на вересия. С обещания, които нито могат да се изпълнят, нито възнамеряват да изпълнят. Неизпълнените обещания са лъжи. Има ли антидот? Има. И преди сме минавали през тези периоди на повсеместна полуда. Изтрезнявали сме и сме излизали от тях. Моя гостенка е Мария Спирова, която познавате добре от включванията и в Лондон, но сега се измъкна за малко от примката там в София. Още повече тя ще каже две думи за това, което обяви английското правителство днес, че няма да има пълен локдаун, но отделни области, особено на север, ще бъдат вкарвани в местна карантина. От темите, които след в деня трябва да отбележа, че в сценка достойна за да бъде извезена, ако не в килим, то поне в гоблен, Бойко Борисов организира през уикенда четене в гората на изгодните за него пасажи на Moody's, виждате на тази снимка. Агенцията наистина направи малка крачка, като повиши кредитния рейтинг на България след влизането и в ERM2. Ако оставим на страна декора с двамата провалени министри, което веднага беше сравнено в социалните мрежи с ето тази картина, която представлява Ленин в силке, т.е. в изгнанията. Като оставим тази шега, трябва да се отбележи, че повишаването е под условие, ако бъде изпълнено това, за което настояват Европарламента и Еврокомисията, че България има проблем с върховенството на закона и корупцията, а цитирането от Борисов реформи не са на икономиката, на системите, а за влизането в ERM2. Затова в четвъртък ще говоря с финансиста Кирил Симеонов, а има хора, които, когато говорят, трябва да бъде чуван знакът от техните думи. След бившия американски посланник Пардио, който каза, че Съединените щати нямат илюзии за властта на Бойко Борисов, и бившият френски посланник в София, Ксавиер Лапер де Кабан, взе отношение към политическата криза в България. Силно искам тази резолюция да бъде приета, написа той във Фейсбук. Виждате, по повод позицията на Европарламента, Ксавие де Кабан споделя и поредната разгромяваща статия във френски вестник. Това е френският Уест Франс, изключително четен вестник. И е показателно заглавието. Корупция и правова държава. Защо положението в България притеснява Европа? Със сигурност няма да има литературно четене на този текст край пънчето в Родопите, например, в присъствието на министър Захария. Впрочем, ще видите и разследване на Дневник, дали Марешки строи в морската градина във Варна. Осъденият лидер на Воля получи, знаете, два плажа на концесия, след като подкрепи плана за оставането на властта на ГЕРБ, но явно не е само това. От важните икономически теми, които следят деня, да отбележа, че Белият дом за пореден път промени позицията си и вече иска мини план за подкрепа на малкия и среден бизнес, заедно, знаете, с демократите. По различни причини Тръмп отхвърли хеликоптера с пари, забележете, за 1800 милиарда долара. Европейската, това искам непременно да го чуете, защото е важно, Европейската централна банка, притеснена от създаването на валутата Либра на Фейсбук, Евробанката трябва да реши дали да даде старт на създаването на криптовалута на Европа. До тук с важните теми. Две думи за времето сега. На фона на кадри на живо, прекрасни от Кавала. С поздрав към всички, които гледате денят в чужбина, да кажа, че в България след полунощ ще започнат валежи, минимални температури 12-17 градуса. Утре ще вали преди обяд в Западна и в Централна България, след обяд предимно в Източна. След обед облачността ще започне да се разкъсва и валежите постепенно ще спират. Максимални температури 21-26 градуса, по-ниски на места в Западна България. За секунди състоянието на чистотата на въздуха на живо от сайта airsofia.info. Какво да говорим за замърсяването в София, след като все още по улиците на българската столица могат да бъдат видяни трабанти и варварзи, ако някой знае какво представляват тези коли. Сега започвам поред. Добър вечер. Мой гост е бившият депутат в 43-то Народно събрание и един от участниците в групата за Натиск, Петър Славов. Тъй като днес в интервю за Нова телевизия, бих искал и това да коментирате, бившият президент Плевнелиев се опита съвсем незабележимо да отправи критика към прокуратурата и най-вече към президента Радев. Ето какво припомни във Фейсбук Георги Кадиев. Важно е да се помни
Забележете, повече от два дни. Слушайте внимателно. Кадиев пише: по време на кметската кампания през 2011 Цветанов каза, че се е запознал с Плевнелиев, когато през 2007 той дошъл при него, за да се оплаче за искан подкуп от двама общински съветници. Към онзи момент ГЕРБ нямаше общински съветници. В столичния общински съвет, разбира се. През 2008 следва второ искане на подкуп, този път от трима общински съветници. По-късно се оказва, че посредник за срещата е тогавашният общински съветник Петър Курумбашев, съсед на Плевнелиев. Малко след това, пише Кадиев, Курумбашев ми каза имената и аз ги обявих. Тримата общински съветници бяха от ГЕРБ. После Курумбашев се отказа от думите си и тримата заведоха дело срещу мен. През всички тези години Плевнелиев не каза има ли такъв случай, не отрече и не потвърди моите думи, пише Кадиев. Не каза кои са корумпираните общински съветници. Това е типичен пример как не се бори корупцията. Типичен пример какъв политик не трябва да си, пише Георги Кадиев. Имате ли коментар по това? Изобщо корупцията как прониква? Защото Плевнелиев казва, Microsoft не дойдоха в България, защото президента Радев казва, че има мутри във властта. Но той и Volkswagen не дойде, въпреки че го канеше и Плевнелиев и Радев. На мен ми се струва, че отговора го видяхме всички в резолюцията, която беше приета миналата седмица по отношение борбата с корупцията или по-скоро неслучващата се борба с корупцията в България и неосъщественото върховенство на правото, върховенство на закона. Така че мисля, че там е точният отговор, а пък всички тези оправдания, които чуваме от управляващите и обещания да се съобразят с препоръките във въпросната резолюция и констатациите биха могли, може би, да бъдат приемани, ако те управляваха от една година насам. Но когато си управлявал 10 и повече години и се държиш по този начин, най-малкото си неадекватен. В края на нашия разговор ще пусна тази минута и половина разследване на Дневник във Варна, дали Марешки строи или не в Морската градина. Може би сте го видял, но така или иначе неговия подпис за Конституцията, изобщо за това оцеляване на правителството, беше решаващ подписа му. Какво става, преди да започнем да говорим за изборите, докъде стигна историята с новата конституция? Май е забравена, да не би да са ви поканили в Обществения съвет, защото събират юристи. Аз вече имах възможност да заявя, че дори да ме поканат, не бих отишъл. И то не защото по някакъв начин искам да се държа злонамерено, а просто защото няма смисъл. Така наречената временна комисия, която създадоха в парламента, всъщност два месеца може би ще си прави някакви срещи и събирания, но от нейната работа не може да произлезе нищо по смисъла на сегашната конституция, тъй като внесения проект по начина, по който е внесен от тези народни представители, независимо, че част от тях не са го и чели, но така или иначе те са го подписали, начина, по който е внесен, по този начин той се гласува. Той не подлежи на промяна в хода на тези дебати, обсъждания или каквото е. Така че мен наистина е много интересно какво ще правят в тази въпросна временна комисия и дали всичко не се... То всъщност е повече от очевидно, че всичко се прави, за да се спечелят още едни 2-3 месеца и вече трик. Да, поредния, може би, предизборен трик, за да дойде време за редовните избори и да се каже, ето, нали, не се получи, съжаляваме с новата конституция, ама пък изборите идват и така нататък. Всъщност, това вкопчване на Борисов и на националистите и на Марешки във властта, защо беше? Може ли да се каже, че целта е те да броят? Нали? Защото големия страх е от служебно правителство, от промяна в информационно обслужване и така нататък. МВР-та, които трябва да следят наистина за гласовете. Но аз казах на зрителите, Върховният съд ви даде право за това, че постоянно атакувате ЦИК. Сега вие атакувахте за електронно правителство, но то и машинното не е ясно. Електронното гласуване, да. Знаете ли, нещо много куриозно днеска забелязах, циркулираше и социалните мрежи. Това е един цитат от Борисов от 2013 година, в който той казва, единственото решение са предсрочни избори и оставка. В онази ситуация, ако си спомнете, на онези протести. Любопитно е, че сега е взел диаметрално противоположна позиция, така че мисля, че отговорът е ясен на вашия въпрос, защо са се вкопчили по този начин във властта. Очевидно ги е страх от правителство, което провежда изборите и не по техния контрол, то е изключително и от самото броене, както показаха последните промени в изборния кодекс. Защото за да запишеш в закона, в изборния кодекс, че не друг, а именно информационно обслужване, държавната фирма под контрола на съответното министерство
е основен преброител на гласовете и има основна водеща роля, това да го запишеш в закона, т.е. да няма дори една елементарна процедура или подобие на процедура за някакъв конкурс за избор на такава фирма, е доста красноречиво, ми се струва. Добре, тогава какви ще бъдат тези избори? Тези избори ще бъдат много трудни и изпълнени с много нарушения на изборния процес. Включително аз лично очаквам и много манипулации предвид тези промени, които направи властта в изборния кодекс и които бяха практически валидирани миналата седмица, след като нищо от върнатите текстове не беше съобразено и не беше променено. И беше отхвърлено и ветото да, на президента Радев. Основният проблем виждам в това, че от водеща роля, която беше отредена на машинното гласуване като един от способите за провеждане на честни избори, едно точно отчитане на подадените гласове, преференции, липса на дръсканици из протоколите и така нататък, то беше дублирано с възможност в същите секции да се гласува и с хартиени бюлетини. Като ключовото тук е, че накрая изборните резултати ще трябва да бъдат подготвени в хартиен протокол, в който да бъдат преписани данните от машинно генерирания протокол от машината и не само да бъдат преписани, но и да бъдат сумирани с това, което се получава в хартиената урна, хартиената секцията с хартиените бюлетини. Тоест очаквайте пак множество грешки, множество поправяния, къде е случайни, къде не толкова случайни, което ще доведе неизменно до един огромен брой пак недействителни гласове. Забелязвате ли как българите не се притесняват сякаш от това? Че, как ли биха се разгневили българите, ако разберат, че примерно една банка, вместо да им даде 100 лева, им дава 99 или 98 лева? Същото става сега. Банкомата на властта вече, който ще даде следващата власт, е програмиран да направи грешка. Знаете ли, на мен ми изглежда сякаш, може би хората още не са осъзнали какво точно е направено, но има все още време до изборите това да се коментира и може би това е нашата задача да обясним, че ситуацията не е безнадежна и всъщност тук двете неща, които трябва да се случат именно по отношение на гражданското общество и на протестиращите и на всички честни и почтени партии и участници в изборния процес. Време, то с коментари не става, господин Не, те трябва две основни неща да направят. На първо място е да бъдат изключително активни по отношение регистрация на застъпници и наблюдатели, основно от неправителствения сектор на изборния процес, които максимално да ограничат възможността за злоупотреба по тези изборни правила. Защото самите правила няма да злоупотребят изборния процес, ще го направят хората, най-вероятно секционните комисии, излъчени от статуквото, имащи мнозинство в Централната избирателна комисия и съответно и в секционните комисии. Но това определено ще бъде едното нещо. Но това е един от трите проблеми, а онзи проблем, за който се говори от години и никой не го, от времето на Фидосова, никой не го поставя за мъртвите души, за изчистването на избирателните списъци. И не само този проблем целенасочено беше подминат за пореден път от управляващите в промените, които направиха в изборния закон. Нищо не се направи по отношение на дистанционното гласуване, независимо от сложната ситуация в момента с COVID-пандемията, независимо, че това е, мисля, че от никой не го оспорва, способ на гласуване, който се използва много широко във всички държави от Европейския съюз и който в случая може да ни е много полезен в тази сложна епидемична обстановка. Т.е. хората да могат да гласуват по пощата, без да се налага да ходят да се скупчат в секции и така нататък. Казвам го до някъде с огорчение, след като толкова години властта целенасочено саботира дистанционното електронно гласуване, за което, знаете, още 2016 година успяхме да го въведем. Пощенското е различно от електронното по интернет. Точно така, да. Защото някой нарича имейлите електронна почта да не стане объркан. Не, мисля, че хората добре се ориентират. Гласуване по почтата е ясно, че става дума с обичайния пощенски плик, пощенско клеймо и пускане в пощенска кутия. Нещо, което го има от 19 век на практика и се използва широко и в Съединените щати, и в Европа и така нататък. Дистанционното електронно гласуване, каквото има примерно в Естония, т.е. гласуване от компютъра в къщи или от таблета, е модерният способ. Но така или иначе тази власт показва, че не желая да го направи. Дали защото не желая да допусне българите от чужбина да гласуват по този начин, независимо от референдума. Между другото, тук е един паралел, ако позволите, помните резултатите от референдума 2015 година, с които отказва да се съобрази тази власт. Същевременно, вижте промените, така наречените промени, нали, в закона за референдумите, които правят и казват, ама не искаме да чуваме хората дори и по въпроси от компетентността на Велико народно събрание. Е, като ги чуете какво, да не се вслушате, бих попитал аз, предвид, че 2 милиона българи поискаха дистанционно електронно гласуване и те не само, че не го направиха, но това, което ние успяхме да направим 2016 година,
Те го отмениха. Там всъщност е изцяло, сякаш, и така завършваме, господин Славов, изцяло е проблема в властта, защото за да опира до онзи стар проблем за електронната идентификация, до това, че трябва да бъдат подновени личните карти, за да можеш да гласуваш чрез интернет. Знаете ли, господин Дръмджиев, много решения има. Аз бих се позвал на старата максима. Една работа, като не искаш да я направиш, а си намериш 101 оправдание, защо не я правиш. И ако позволите като последно изречение в заключение да кажа, всъщност за това споменах в началото, че може би делата, които водим срещу Централната избирателна комисия, веднъж искайки съда да ги задължи да изпълнят изборния кодекс, да осигурят машини и да може да има машинно гласуване, тъй като в момента няма никакъв проблем за ЦИК да каже ми, провалени са обществената поръчка за пореден път, пак няма да има машини като 2017, ще си гласувате с хартияните бюлетини, нали? Нали има да алтернатива и така. Същото до някъде и при дистанционното електронно гласуване, но там вече времето наистина изключително напредна и е много трудно. Абсолютна иллюзия. Но въпреки това, виждате, нашите усилия дават известни резултати, защото именно завеждането на делото срещу ЦИК ги принуди поне да приемат пътната карта за провеждане на експериментите. Сега остава да постигнем това, което и Върховният съд каза, надявам се, в случая, както споменахте, че ни подкрепи и възприе нашите аргументи. Не може една пътна карта да има хоризонт 4 години експериментиране и след това нищо. Тоест, това не е пътна карта, казваме ние. Искаме ЦИК да си свърши работата и да приеме реална пътна карта за... Да, да, нали видяхте какво каза новоизбрания председател, който се оказа единствен кандидат. Аз, между другото, тук нещо интересно ще ви кажа. Не беше единствен кандидат, но статуквото не допусна граждански кандидат, който беше издигнат по процедурата, разписана от това Народно събрание. Сдружение, мисля, че се казва Форум за промяна. Така. По начина, по който друго сдружение беше номиниран този единствен кандидат в конкурса и избран, който между другото е бил и в БСП, и в ГЕРБ, и така нататък. Другият кандидат се казваше адвоката Албена Белянова. Беше издигната по надлежния ред, беше входирано в Народното събрание предложение от неправителствения сектор за обсъждане на нейната кандидатура. Не само, че не обсъдиха в правна комисия и никой депутат не я припозна, за да я внесе официално, но дори скриха на практика документите и кандидатурата и за да не се разбере. Какво искате? Те дори въпроси не задаваха на избрания председател. Те направиха конкурс с един кандидат. Колко познато, нали, ако направим една ретроспекция към начина, по който бе избран Гешев. Спомнете си, пък тогава имаше друг граждански кандидат, Бойко Атанасов, мисля, че ви гостува неведнъж. По същия начин не беше допуснат. Не ми е гостува. Най-сигурно е, разбирате, разбирането на сегашната власт, но явно най-сигурно за тях е в конкурса да има един кандидат, който да е... Така е, състезанието с един кон. Много благодаря, Петър Славов. Като говорихме в началото за корупцията и как се поддържа властта, сега преди да говорим с професор Анна Мария Тотоманова, вижте това кратко видео от Дневник. Строили в морската градина на Варна марешки. Или как една подкрепа за властта твърде вероятно се осребрява с две концесии за плажове и с това. И така, отговор на въпроса може би в следващите дни. Строили марешки в морската градина на Варна, която е обезобразена от точно такива едни на ръба на закона. Не случайно и хора там строят и живеят в морската градина. Представете си горе-долу, както в Борисовата градина. Добър ден, професор Тотоманова. 40 годишнина на катедрата по Кирило Методиевистика. Използвам случая да честитя празника на своите колеги. И какво съвпадение? Просто така се случи с течение на обстоятелствата.
Аз тази вечер съм тук, може би повече като българка и по-малко като изследовател на средновековната българска книжнина. И ще кажа, че именно като българка, но и като специалист, много се гордея с приноса на България и с мъдростта на нашите владетели, първите ни християнски владетели, които са видели в азбуката, донесена от Кирило-Методиевите ученици и езика на богослужебните текстове, един могъщ инструмент от една страна за консолидация на етноса, който се състои от различни групи, различно население, да, в България. И същевременно инструмент, който запазва България и българите от асимилационното въздействие на Византия. Сега, явно, подаръка на националистите към вас, към Кирило-Методиевистите, е отровен подарък, както се казва на латински. Разбира се, че не е подарък. Обяснете, защото наистина трябва, има и млада публика, кои са Кирил и Методий, глаголица, кирилица, азбука и изведнъж сега това предложение да не бъде славянска писменост, а българска. Ние се отказваме от това, което казва и народния поет Иван Вазов, че ние сме дали нещо на светът и на всички славяни книги да четат. Защото Кирило-Методиевата писменост, азбуката, глаголицата всъщност възкръсват на българска почва. Дошлите в България ученици на светите братя Климент Ном и Ангеларий за много кратко време всъщност възстановяват, заедно с помощта на свои следовници и ученици, онази богослужебна книжнина, която е преведена и използвана в Моравия и после предприемат преводи и на по-сериозни съчинения, така че за съвсем кратко време нашите книжовници, знайни и незнайни, извършват нещо като подвиг. Те превеждат на старобългарски език почти всички основни съчинения от всички жанрове на византийската книжнина. Това става за един период около 50-70 години. И тази книжнина и този език от България се разпространяват в другите християнски славянски държави, които се християнизират по това време в Русия и в Сърбия. И този език, създаден в България от българи, всъщност става основният инструмент за християнизация на нашата част на Европа. И на славянството. И на славянството, но към тези християнски славянски държави по-късно се присъединяват и Влашкото княжество и Молдавското княжество. И всъщност продължение на около 5 столетия този език и тази книжнина, която се излъчва от България, оформя едно своеобразно културно и религиозно пространство, което един от големите слависти на миналия век, Рикардо Пикио, наричаше Славия Ортодокса, противопоставяйки я на Славия Католика. Като, и сега изведнъж. Като този акт не е еднократен, разбирате ли? Това трае по времето на Второто българско царство, когато България пак излъчва и диктува книжовната мода на своите събратя. Ами аз мисля, че главно поради незнание и неосъзнаване на това каква е ролята на Кирило-Методиевата писменост, като под писменост разбирам и азбуката, и книжнината, не така тясно, както я разбират те. Защото ние някакси мислим, че е достатъчно да създадеш азбука, за да почнеш да пишеш. Това не става. Нали, трябват години на езиково строителство, особено когато става дума за един такъв език, като българския през 9-10 век. Той е безписмен език, зад него не стои книжовна традиция. Може да звучи логически, но правилно ли ви разбирам, че ако да приемем хипотетично, че вече казваме, че това е българската азбука, а не славянската азбука, която е дадена от Кирил и Методий, ние всъщност в България доброволно се отказва от влиянието си върху целия славянски точно свят. Това. А да не би това да е? А точно да не би това, точно да от това се отказваме. Защо да се откажем от това? Ние така даваме карт бланш и на руси, и на македонци, и на всички, които пишат на кирилица, да твърдят, че това е тяхната азбука. Пренебрегвайки заслугата на България за това, че е запазило тази азбука. Нещо повече, кирилицата е създадена в България, нали? Но тя не е точно българска азбука, защото кирилицата представлява една адаптация на гръцката азбука, в която са добавени букви за най-характерните славянски звуци, за каквито няма букви в гръцката азбука, най-вече шушкави съгласни, чъжъшъщъжда, едни по-особени гласни и така нататък. И всъщност кирилицата е устроена, нали, по модела на глаголицата. Тоест, без глаголица не би имало кирилица.
или тя би се появила някъде 15 век, когато се появяват азбуките на нашите братя западни славяни. С този акт ние всъщност откъсваме и кирилицата от глаголицата и по този начин прекъсваме връзката на българската писменост с Кирило-Методиевото дело, което е другата беда, проистичаща от това. Ами да, нали, и всъщност защо го правим? Освен за така чисто партийни, политически избори. Мисля, че акта е сравним с заиграването с Конституцията. Нали? Използва се нещо, което е свято за българите, които от детството си са захранени с култа към светите братя, за да се угоди на коалиционния партньор. И това не бива да става. Просто не бива нали, да се случва. Ние се отричаме от това, което папа Йоан Павел направи. Той не случайно провъзгласи Кирил и Методий за светци съпокровители на Европа. Но не ги провъзгласи, защото те са създали славянската азбука, а защото чрез техния език се християнизира половин Европа. Нали? България, Сърбия и Русия. Има ли грам съмнение в вашата общност по този повод? По това, което ми казвате, че не трябва изобщо дори да се помисля за всичко това. Има някои колеги, които водени така от патриотичен план, незнайно за мене, според мен е главно поради неосъзнаване на величието на Кирило-Методиевото дело и ролята на България за запазването му и разпространяването му и за християнизацията на България, смятат, че това е нещо добро. Аз лично трудно го разбирам. С две думи, тъй като има напрежение пак по линия на националистите между София и Скопие, по отношение на македонския език и искането той да бъде обявен за диалектна форма на... Ами той отдавна е обявен от Института за български език, че е регионална форма на български език. А сега наистина македонският книжовен език стъпва върху български диалекти, но като книжовен феномен, нали, като социокултурен феномен, той си съществува, така както съществува и съвременния български език. Сега, ако трябва да дадете примерно с холандския, фламандския, немски език. Разбира се. Ами не, тези неща трябва да бъдат казвани, защото иначе... Друг е въпросът, че македонският език е изкуствено конструиран специално върху такива диалекти, които се отдалечават много от диалектите, върху които стъпва съвременния български език. Но сега ми хрумва нещо друго. Това, което правим ние днеска, би означавало, например, Италия, да каже, че латиницата е италианска азбука. Това правим днес, ако можем да завършим с тази шега. Мисля, е хубаво, че да. Ни има хрумвало ами до така, този момент. Италианците са дали писменността на целия католически свят. Много благодаря, професор Анна Мария Тотоманова. Продължавам пряко от Париж с Любомир Роглев, който търпеливо изчака реда си и след това с Мария Спирова, преди това реклама. Когато функционалност и прецизна изработка са в хармония. Когато мощността се комбинира с нисък разход на гориво. Когато всичко, за което си мечтаете, е събрано в едно. Представяме ви най-високотехнологичния модел на Kia. Sorento във версии хибрид и плъгин хибрид. Пушите ли? А знаете ли как възниква никотиновата зависимост? Никотинът влияе на рецепторите и това води до привикване. И как да се справим с това? Вземете Табекс. Той защитава рецепторите и помага да се освободите от никотиновата зависимост. Без стрес за 25 дни. И не забравяйте да приемете Табекс на време. Откажи цигарите с Табекс. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни от 18 до 65 години преди употреба. Прочетете листовката. Казал тогава Хаджи Драган и рекал: тук ще събера най-доброто от България.
и който дойде, ще го посрещна с пълна чаша и българска гозба. Да знае къде е бил. Така създал Хаджи Драгановите къщи. Всичко българско и гостоприемство по-български. Два ресторанта в центъра на София. Хаджи Драгановите къщи и Хаджи Драгановите изби. Тук не идвате, а се прибирате. Понякога в стомаха ни бушува буря. Нарушава се баланса му и той не може сам да се пребори с лошите бактерии. Затова се нуждаем от помощта на Probiotic Medilacta. Със своите 5 милиарда добри бактерии само в една капсула, Probiotic Medilacta регулира чревната микрофлора и връща естествената хармония в стомаха ни. Probiotic Medilacta. С гаранция за качество от Френски институт Русел. Probiotic Medilacta. Само една капсула дневно. За хармоничен стомах. Bulls.com. Your digital world. Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. След малко ще говорим с Мария Спирова, която не е в Лондон, а е в студиото. Ще говорим за популистите, но така или иначе сега се прехвърляме в Париж, където имаше любезното търпение Любомир Роглев да ни изчака, защото днес сутринта министър-председателя Кастекс говори по Франс Инфо. Общо взето е обявена втора вълна на COVID-епидемията в Франция. В сряда вечерта пък много тържествено от Елисейския дворец ще има 30-минутно интервю на президента Макрон. Но като говорим за популизма, Зидан и други подписаха едно открито писмо, с което искат да бъдат отворени фитнесите, спортните зали. Мнозина в Марсилия са едва ли не в състояние на фронта, на въстание, защото баровете още две седмици ще бъдат затворени. Какво е изпитанието на този министър-председател, който не е много харизматичен и изобщо на здравната система? А какво е изпитанието му? Изпитанието му е много... То е просто като изпитание, вече е много по-сложно да се пребори с него, разбира се, просто да се наложи като министър-председател, за което до момента не успя да се наложи. Затова може би се наложи и тук в един съвсем кратък срок да говори втори път, да бъде пред журналистите, тъй като просто не говорим само за котата, за популярност, но просто не може да се наложи като министър-председател, най-вече с сравнение с предишния министър-председател Едуард Филип. Това е неговото предизвикателство. Дали ще успее да направи нещо, не е ясно за сега, тъй като продължава да бъде в непопулярност. Аз казах в началото, според едно стряскащо проучване на настроенията, дори не сред лекарите, сред медицинските сестри, 40% от тях са в бърнаут и искат да напуснат системата. Какво става с... Изобщо защо има това засилване на заболеваемостта и напрежението в системата? Ами сега, дали каква е точно причината за засилването на развитието на вируса, не мога да ви кажа. Обвиняват много младите за това и отпуските през лятото. Младите, защото си били разпуснали през лятото, пък и хората излезли много в отпуски и си контактували без да се предпазят. И това са общо взето обвиненията, които се отправят в момента. Разбира се, сега започнаха да се увеличават най-вече случаите на постъпване в болница, защото доскоро беше увеличаване на позитивно тестираните, пък те се увеличаваха, тъй като се правяха много тестове. Както знаете, в Париж общо взето беше толкова популярно в кавички това тестване, че се виеха едни огромни опашки, каквито ние помнехме на времето в България пред магазините, и резултатите се получаваха и продължават да се получават с 4-5 дни закъснение, т.е. 4-5 дни след теста, което все пак е недопустимо, ако действително се иска някакво следване на случаите и съответното изолиране. Това се казва като причини. Нали? От друга страна, продължава да се твърди, че причината за това, че хората продължават да си контактуват много често, хората продължават да си контактуват, защото малко им омръзна, нали, всичките тези различни ограничения, които се налагат. Най-вече
най-вече защото не е ясно, т.е. няма обяснение за това, за какво, т.е. или обясненията не са достатъчно ясни, посланията са много противоречиви и в крайна сметка това, което е трябвало да се направи, което вие споменахте за медицинските сестри, е, че просто не се взеха съответните мерки, които обявиха, че ще бъдат взети след прекратяването на затварянето, т.е. подобряване условията най-вече на медицинските сестри. Направиха някаква премия, дадох им, раздадоха медали. Да, ама с това общо взето, както се казва, тенджера не се пълни с медали. Така че, в крайна сметка, тези финанси, нали, които се изливат навсякъде в момента, явно не счетаха необходимо да бъдат влети в тази система. Това... И доколкото разбираме, има около 1000 легла, които са затворени поради липса на медицински персонал, което е все пак доста страшно. Звучи познато и в България, макар и не в този момент. Тъй като говорите за социалното напрежение, накрая само с няколко думи в една минута, господин Роглев. Невероятен случай имаше преди дни в Франция. Полицейски участък беше обстрелван с фойерверки, с специални, как да ги нарека, те не са и оръжие, не са и нещо като... Не, фойерверки, ракети. Фойерверки, ракети, да. Да, но не обикновени... ракети, имало е опасност за... Какво става? Как е възможно това? Това е било голяма банда. Мило, почти са преди два дена, преди два да не се случи в Шампини-Сюрман. Ами как се случва? Социалното напрежение нараства, както виждате, по всякакви причини. Нали? Първо, защото не само с тези ограничения по повод на ковида, но и това, че това удря се пак доста много по икономиката. А да не говорим, нали, че в същото време има това едно голямо радикализиране от една част от населението, което с това ново предложение на закон за сепаратизма, което в крайна сметка явно ще му бъде и променено заглавието, се опитват да намерят начин, по който този радикализъм да бъде намален. Но общо взето в извън Париж и в някои малки населени места има такова силно засилване в така наречените места, където ги наричат сите. Това са места, в които полицията общо взето и не сме много да ходи. И то отдавна. Не е скорошно явление. Но това продължава да се засилва, особено в един климат на несигурност, в един климат на страх и на истерия, което съществува в момента. Просто хората вече не знаят какво ще стане други ден и не могат, нито могат да се правят проекти, нито нищо. Видите, толкова е несигурно вече, че това също и подпомага, разбира се, радикализирането на разни елементи. Сега като мярка, която приеха, е да се забранят така продажбата, общата продажба на всеки му, нали, на тези ракети за фойерверки. Това дали е достатъчно или не разбира, защото бандитите ще намерят начин да ги открият, намерят на друго място. Много благодаря. Пряко от всичко Париж, добро. Любомир Роглев. Сега в студиото е Мария Спирова, която винаги включвам от Лондон. Доколкото разбрах, е новините и оттам са свързани по някакъв начин с COVID-19. Какво няма да има локдаун? Струва ми се, че нищо от нещата, които ние научаваме от брифингите в Лондон, може да се вземе като последна дума. Ние тук в България сме свикнали на този тип фурнаджийска лопата като основна политика, основно поведение на управлението. Започваме и в Великобритания да свикваме на същото. Отправим ви само към това, че в началото на кризата с COVID миналия февруари, правителството щастливо съобщаваше, че няма да има локдаун също така. Цели 3 седмици, след което каза, всъщност, знаете ли, ще има. И проимахме локдаун, както нямаше да имаме. В този смисъл, в момента разбирам, че основното усилие на правителството е да каже, не се притеснявайте, няма да има повторение на ужасът. Общо взето всички европейски правителства казват. Но за сметка на това, учените, които са част от съвета, от специалисти към правителството, на равни интервали се появяват в BBC и казват, ми всъщност може и има след някоя и друга седмица. Ако нещата... Какво става с ваксината? Има много ваксини. Четири от тях са доста обещаващи. Една от тях е ваксината, в изпитанието на която и аз съм доброволец. Тя върви по план. В момента се правят мащабни тестове не само в Великобритания, но и в Бразилия и на други места в света. И за момента се знае, че това е една от ваксините с най-напреднало изпитание, което е най-близо до своя финал.
Това е на AstraZeneca. Да. И Оксфордския университет. Още имам лепенка на ръката си от последният път, в който ми проверяваха кръвта. Знае се, че тази ваксина създава необходимите антитела. Все още не е известно дали ги създава в достатъчно широк мащаб от хора. И дали ще ги създаде за достатъчно дълго време, за да си струва да произведеш тази ваксина. Защото ако тя ги поддържа по-малко от 6 месеца, това не е смислена инвестиция, както. Добре, държим връзка и ще ни казваш. Това ще бъде обявено много официално и бързо. Сега предстои всъщност анализ на, много скоро предстои анализ на предварителните данни, така че ще знаем от AstraZeneca колко ефективна се смята по средата на проучването ваксината, което ще е голяма новина. Нали? Непременно ще ви включа. Доколко до месец ли? Да, защото идеята е, че поне в началото на следващата година трябва да се влезе в производство. Тоест, все пак трябва да се знае в някакъв момент, заслужава ли си да го чакаме това производство. Покани ви да говорим за популизма, да сравните Тръмп, Борис Джонсън, Орбан и Борисов. Това е тежка и неблагодарна патоанатомична задача, която тук ми се поставя, но давайте да пробваме. Не, всъщност, защото покрай, като говорим за COVID, ето, утре вечер ще включа от Флорида Нона Милева, която ще разкаже всъщност за първият предизборен митинг на президента Тръмп, който ще бъде късно тази нощ. Той каза, че няма. Борис Джонсън каза, че няма страшно, Тръмп казва, от COVID. Борис Джонсън каза, няма страшно от Брекзит. А Орбан и Борисов са друг тип популисти. Каква е разликата в това, че обществата са по-зрели там и че могат да издържат ли? Разликата е в някаква степен в големината на чергата. Чергата на Тръмп е голяма и на нея има много групи, които все пак имат някаква устойчивост. Самата американска демокрация е институционално много развита и не може да бъде завзета дори за 4-5 години, както видяхме. Нали? Не може всичко с огън да се изпепели. По същия начин стоят нещата в Великобритания, където има съдебна система, която, въпреки че е под атака в момента, по много български начин, бих казала, чисто риторически погледнато, тя си съществува и не може да бъде развинтена в рамките на година и половина. За съжаление, в случаите с Орбан и Борисов нямаха много за развинтване. Всичко беше компактно и като цяло разпаянтено. И всъщност за едни 10 години и двамата можаха без някакво особено усилие, просто с една добра вътрешна организация, наистина квази мафиотска орташка по своята същност, по смисъла на пълна безкрупулност и лоялност на водача с цел захват на институциите. Дори не тяхната бавна и внимателна разфасовка, а просто удрянето им с чук и подчиняването им. За тях просто нямаше критична маса, която да им се опълчи институционално. Това ли е проблема, всъщност, на Източна Европа? На нас и на Унгария със сигурност бих казала, че това е голяма част от проблема. Че нямаше кой в нито един момент някаква критична маса институционална, някаква независима институция с традиции и с достатъчно хора, които могат да се съюзят, да се противопоставят. И за достатъчно независими. Не са в тази. Всъщност, ако направим това обобщение и върнем лентата назад, идват Орбан и Борисов на власт, защото казват, ние ще ви пазим от комунистите. След това започват да крадат и в момента, в който биват хванати дори не само от съответно от гласоподавателите си, но и от американците и от европейците, те вече са завладяли всичко. Вие чухте Петра Славов какво каза, всъщност банкомата за власт в България е развален. Тогава каква е прогнозата? Започнах с патоанатомия и мисля така да продължа. Прогнозата е терминална. Държава, която е захваната по начина, завладяна, пленена, по начина, по който България и Унгария са, тя не може сама от нищото да се излекува. Може да се излекува, ако имунната система в един момент се активизира. Аз бих казала, че в България и доброто и лошото ни идва от нашата компактност. Ние както сме прекалено малки, за да се съпротивим, така и те не са прекалено много, ако решим наистина да ги борим. В това има все пак някаква надежда. Това, което искам да кажа, е, че за мен винаги е било
ще се върнем към господин Славов и изборите. Разочароващо е било, че в България не гласуват достатъчно хора, че има голямо количество хора разочаровани и оттеглени в личното си пространство, които въпреки, че споделят нашите основни критики към това как се разпорежда властта за живота им, в моментите, в които би могла да излезе и да каже, няма пък ти да се разпореждаш, не го прави от общо отвращение. Това създава и друг проблем. Ние генерираме поколения, които смятат, че политиката по идея е мръсна работа. И за да се захванеш с нея, трябва да си някакъв престъпен индивид или човек без съвест. И така имаш една негативна селекция, при която голямата част, която виждаме в публичното пространство, са хора, които по някакъв начин не трябвало да повярват, че трябва да си продадат душите на дявола и са си ги продали. Защото ние не можем да си представим политиката по друг начин. В държави като Великобритания има хора, които все още могат, имат въображението и паметта, че политиката едно време е била една малко по-малко почтенна игра. Никога не е било олимпийска фехтовка, но е имало някакво джентълменство, което популизма изяжда напълно. И наистина там само лоши хора, които нямат никакви скрупули, започват да бъдат излъчвани. Тъй като всички очакваме от тях да са лоши. Имате ли отговор на въпроса по повод на това открито писмо на голяма, вече 500 интелектуалци? Яна Монева, психотерапевтката, беше в това студио в петък и каза, че сега след коронавируса, страха, гневът и така нататък е направил един коктейл, който кара всеки един в крайна сметка сега да реши къде е. Дали е от тъмната страна или от светлата, както тя каза. Защо така властта успя да си отгледа клиентела? Защо не се повтаря 2013 и 2014 година? Вие, нали, виждате Александър Йорданов какво говори, но хайде, той е политик. Има и други, които са изумяващи в еволюцията си. За мен, смятам, че това всъщност има дълбоко психологическо обяснение, но аз не съм психолог. Това, което аз мога да кажа като човек, който все пак израсна в тази култура, аз съм поколението, което си спомня 89-та и огромното разцепление, което то предизвика между всеки поколенията в едно семейство, в училищата, където и да червените, сините, нали? Целият този срив на очакванията на едно поколение към живота, на очакванията на друго поколение и тези 30 години, които ни смачкаха на всички очакванията. Еднакво взривени са очакванията на всички оцелели в България вече на този етап. Независимо колко са били разностранни те в началото на този преход. Това създава огромно усещане за вродена безпомощност. От една страна, а от друга да се запитаме, ние кога за последен път кусахме демокрация и нормален политически живот, че да си спомняме как се прави. Каква е политическата култура на България? Ами тя стига до 44-та година, абсолютно е изтрита, с най-голямата възможна гума и много кръв, и ние живеем като хамстери, в които няма политическа култура, защо ще я имаш? И в моето време, преди 30 години, ние се родихме отново напълно безпомощни и неговорещи политически език. И за тези 30 години ние вземахме решенията на хора, които едва прохождат. Добре, а защо са по-силни тези от тъмната страна? Защото забелязвате ли го в светлата страна? Как разбираема власт. Продължава люспенето. Утре Иво Мирчев ще бъде тук, след това Зеленогорски. Продължава идната седмица. Защо продължава това? Защото феодализма е разбираема власт. Аз тук това го притежавам. Сега това, че не го притежавам, не е твоя работа, защото ще изчупа капачките, ако нещо много ми обясняваш кое как е по закон. И това включително сред либералните, демократични и така нататък. Да, то може да има много измерения. Защото на едни хора им се казва, ще ти изчупа капачките, ще ти отровя кравите, нали? Ситуационно е, но на другите хора им се казва, в един случай ще имаш кариера, а в другия случай няма да имаш нищо и бял ден няма да видиш. В България има достатъчно умни, амбициозни хора, които са теглили чертата на тази бакалска сметка и са казали, ами каква е тая страшна мъка, която аз ще избера, ако реша да съм част от съпротивата. Виждали сме на много хора как им се съсипват бизнесите, кариерите, как биват изтласквани, дори да са стигнали до някъде, защото са започнали много да знаят и да съветват и да приказват. Тоест има, повтарям, има една селекция. Хората, които се съпротивляват, да, в един момент се оказват лоша ситуация. Вашата прогноза, Мария? За България. България
Този път вече наистина влезе в тунела. Ние всеки път смятаме, че сме влезли в тунела и че аха-аха ще светне. Но всъщност, според мен, ние трябва да си дадем сметка, че ние сме едни миньори много надълбоко затънали. И всеки един от нас трябва да му свети тази светлина на челото, защото само заедно ще се измъкнем от тук. Мисля, че трябва да е ясно, че в следващия парламент бихме могли да имаме не някакъв огромен прелом, а някаква реална опозиция, да речем. Нищо по-голямо няма да стане в близките 5-10 години. И ние трябва с кураж да го посрещнем и да работим за разширяването на тая дупка в стената, от която идва светлина. Много благодаря, Мария Спирова, този път от София, не от Лондон. Така завършваме. Благодаря за вниманието и подкрепата ви. Ще се видим утре в 20 часа, когато мои гости ще бъдат професор Евгений Дайнов, Иво Мирчев, Йордан Димитров и Нона Милева, пряко от Флорида. Приятна вечер! Това беше Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Това издание на Денят можете да видите отново в полунощ.